Дъщеря ми не е момичето за теб. Ние сме от другото аз. Как да ти обясня? Замесени от другото сте, може би. Престани да ми се бърка живота. Всъщност, знаеш какво? Отивай на хотел, аз не искам да идваш с мене. Здравейте! Аз съм Никола Андонов Георгиев, най-големия природозащитник в България. А тези двама господа тук се опитват да отрежат клона от това дърво, който изобщо не е изсъхнал, ами е напълно здрав. Нали имам кредитна карта? Да. Всичките ми пари, които бяха в кредитната карта, познай за какво ги дадох. За роклите, за бизнеса и така нататък. И сега какво стана? Трябва да ги покрия по някакъв начин, няма откъде да ги намеря. Дръж. Не ми казвай, че е призовка. Нали си трябва 1000 лева? Ето ти 1000 лева. Водят към теб. О, не ми се става цял ден да лежим. Искаш ли? Искам много, миличка, но трябва хубава залата. Наистина. Е, защо? Божидар няма ли да отвори? Смених малко часове и това не искам да ви кара на мъча да само. Ай, виж. Чакай. Че аз съм закъснял. Чакай. Не закъснявам. Не сме закъсали даже с тия. О, аз не съм гладен. Това запускаме. Успахме се. Нищо сме пропуснали. Нищо да ти си почивай. Какво толкова? Да си полежа малко. Почивай си. Няма лезо. Кой е това? Майка ми. Защо не вдигна? О, не ми се говори с нея след последния разговор. Ти какво, тогава не си чувал ли какво? Ми не съм, за какво да чувам? В смисъл да ми говори срещу тебе, как ти не си човека за мен и всякакви такива глупости. За какво да говоря с нея? Много добре познавам. Не ми се говори с майка ми. Щастлива съм с Боби и не искам тя да ми казва как съм нещастна с него и колко пари ми трябва, за да живее добре. Предпочитам да си спестя тези лекции. Виж, може да можеш да говори с теб. Има. Не ми, да? Въобще, знам я. Няма се тупи, номерата е. Да, аз няма да говоря с нея. Ето пак тя. Добре, хубаво, дигни. Мога да има някакъв проблем. Не се нуждава тебе нещо, аз да говорите нещо. Аз знам защо ми звъни. Тя просто е много настоятелна и няма да се откаже. Аз просто единствения човек за нея. И въобще не иска дори да не се опитва също да оправи нещата, просто да си налага нейното мнение. Добре, успокой се. Ти си знаш, но все пак ти е родител и не го пази. Чу? Айде. Хубаво, но няма да го говоря. Чао. Са, вярвам, че майка е много напретен човек, но ако бях на място на Милените, чаях да я вдигна да видя какво се случва. Но пък от друга страна искам семейство, защото тя се опитва всяшки ден стрес срещу мен. Аре, пичували, че съм аз на работа. Айде, късметния скъп. Айде, да ви тръгна. Чао. Значи срамота е. Искам да ви кажа, че е срамота. Най-добрият ви приятел тук на всички. Има проблем, целият е скланат. Спава на едно дърво и вместо му донесете яденето в леглото, аз трябваше да стана тук. И сега, знаете ли с какви мъки ще стигна до моята стая да си гледна малко да си почина? Стига, бе, айде заминаваме. Стига се оплаквам. Като някой стара баба. Няма, да, абсолютно. Ти ако беш хол в казарма, не знам къв ще се. Айде. Айде! Това какво ти ни е ли? Да. Е, сега, какво си оставил този домат? Айде, взеш ли го да е? Айде, ето. Аз ще ми дам. Зарад тебе. Отваряй. Добро утро. Абе, какво си мислиш да прави? И ти, бе, момиченце. Какво правите, бе? Тебе то, защото ръцете е мръсни, как е лична съответка, да тяло... Ма не ми се оправдавай, бе! Аз не съм на 15, какво ми се оправдаваш? Нямаш ръка да си хапнеш ли? Не, бе, Стефи, то... Айде, остави една я, ама ти го правиш! Абе, Пиле, няма... Ти много дълно се чувстваш, откакто ме няма! Пиле, не е това, което изглежда, бе, казан ти... Ма кое не изглежда, бе, Митко, бе! Ей, акъв тази глава имаш ли, бе? Голям мъж си станал! Чакай, бе, иди! Стефи! Ма как
Какво е станало? Тя ми подари кит само, защото... Нали се бях прибирала изобщо. Аз ако ще ти правя нещо... Чай да отида да говоря с нея. Е, хуй си да. Ама как да няма се чакам толкова зрени, сега се дойде, пак няма да я видя. Братан, послушай и такива неща. Знаеш за какво се разсъжда? В момента добре, сега ако ти ще стане страшно надея. Кейти ми подари просто един домат, остана чинията и тя влиза като му подари. Няма как да ги в момента е нервен. Не се че не мога да го взеш, искате помоля за нещо, мога да... Казай, казай. Например, не е услуга да закараш Кейти да му взе, че не сега ходи в момента. Аз бързам се взема, мога да стига, че не е само момента. Не, просто не е сега момента, ще подиви, тя и сега я подивява. Моля да... Моля да закараш, защото аз закъснявам, трябва да фани минете да закарам тях, може да закаря, просто му взе. Само това те моля, път на сервизите я моля. Път има, знаеш, това. Ай. Мерси. Има за какво. Ама аз може ли да съм такъв кръг? Стефи ги вижда се едни неща, които могат да се тълкуват много погрешно. И аз да съм на нейно място, ще поудея нея, направо ще извърша всичко. Затова ще изчакам се поуспокои малко и ще отида да се нагушкам. Са, колкото и да е хейтър Зара, виж в какъв момент ми помогна. Какво ще да прави иначе? Еми, можеш аз да ти помогна, ако ми беше казала, примерно. А, да бе, да, ти ще ми помагаш, че ти си цъпнал и си вързал. Тя, тъпото е, че и тя нямаше пари, някакви такива си ги беше събрала, нали, за курсове и аз си ги взех едва ли не. Добре, ако е такъв проблем, да и сега знаеш принципно, че не искам, ама ако такова ще звъна на баща ми, готово. Ти колко обичаш да звъниш на баща ти? Много, това ми е любимото, разбира се. Да, камо ли за пари. А той не стига, че не ми дига и от 5 дена. Що? Откъде нещо я знам, не ти е сърдит? А той ми е сърдит. Не може. А той ми е сърдит. Не знам. Тъпото е, че и това не е решение. Дори да беше взел от него пари, какво? Всеки път ли ще искам от баща ти пари? Еми не, бавно ще ги върнем. Там няма се притесняваш, че някой ще ти дава зор или че... Еми ако имам работа. Ще почна работа, това е. Няма какво друго да правя. И какво ще работиш? Еми, не знам, може да говоря с Сашо, да ходя като танцорка в неговия клуб или в някакъв друг. И аз така си мислех. То, точно това си мислех. Да отидеш... Какво? Да, добре, знаеш, ти върши ще се изкарват от там. За една седмица ще съм ги събрала тия пари. Ще ги върна на Зара и след това ще се изкарвам още. Ще ми минеш така. Малай. По нервичките ли ти лаза? Мъничко така. Еми, добре, няма, това ще е. Добре, лада работиш при мен в сервиза. Как така се виза? Еми, е така. А? Сериозно ли? Добре, спокойно. Знаеш колко време исках да работя там, обаче... Колко време исках? Еми, както го отвори, както почна да говориш с сервиз. Ама си помислих, че ще кажеш, че това ме задушава, диша ми във врата, в свободното време го изкарваме заедно, сега и на работа ще идва. За мен ще е удоволствие да ми дишаш във врата. Това, че работа с сервиза е просто перфектно, обаче все още остава въпроса как ще върна парите на Зара, защото покрай нова година сигурно ще видя заплата. Ама трябва да поговорим и за... Ох, почина се, Боже! Не става. Така някаква много хубава заплата. Ай, на всичко отгоре няма да стане ти да си ми шеф. Така ли? Еми... Дай да направо да ти давам сервиза, ти да си шеф и ние с Митко сутрин равни се така заставаме. Ще ми козирувате? Ще козируваме лицеви опори сутрин, загрявка. Значи ти като, дори ако ме сложиш като чистачка или да ви прибирам инструментите, аз пак съм шеф. Нали знаеш? Усещам как сам си го набих, не знам. Нищо, важно да ще работя пред тебе, ще назад. Благодаря. Обичам. Айде, прави лице във бори, давай. Или набирай се. Сиди да, шефе, стой по едно кафе да спия. Кажи ми малко мускули. Сега като се замисля, това май не беше много добра идея. Само да не се изпокараме, като сме по цял ден заедно. Nicholas Spock. Give me what I want, give me all my dreams. I don't need so much.
съм сърдечка, Лили. Така се радвам, че се върна. Направо съм на седмото небе. Я се радвам, Биле, и не ти се сърди вече, но нямам доверие на това момиченце. Стига ли, на някак нямаш на мен, имаш ли доверие? Еми имам ти доверие, да. Аз съм доказал, че ти си единствената жена на света. Да, бе, ама не, не, то не е, че нещо едва ли не мога да се случи, ама просто дразни ме, че навърта се около тебе, търси си повод кога да говори с тебе, всяка една секунда. Тя малка, тя е мъничка. Аз какво да правя, като се качаш горе по небесата ми, летиш всеки път с нови пасажири, там и те оглеждат и полата ти гледат. Аз трябва да поводявам. Ти на мен доверие имаш ли ме? Не знаеш само ти си в моето сърце. Аз знам, ама знам как да гледат тия спътници. И какво нека да си гледат? Те с нискобюджетни компании. Това не мога да го контролирам. Мога да контролирам своите действия. Не те какво ще правя. А, значи ако те та фанат нещо за дупето или за такова. Как някой ще ме хване за дупето? Какво е? Ай, се дразни, отивам на работа. Е, добре, посъди още мъничко. Не мога. До вечера ще се реванширам. Да! Готова съм за музея. Наистина ще ме закараш? Да, да. Ще закарам. Добре. Чакам. Къде ще караш? Защото, бебче, Боби ма накара да я закарам. Наистина. Наистина? Не знаеш, че остава да върви пеше, да я доля къла малко. Ама Боби толкова много работа ми е свършил, разбери, не мога. Дразни се, даже не мога разбера какво толкова ме дразни в една малка... Ният се чудя. Но... Чудят се направо. Ама до вечера ще ти покажа кой е твой мъж. Хай. Ти се наспи, почини си малко, едно от душа си взима. Ти си не съм нрави сега това каране. Не, ми чистам да я пъхам в колата. Ай, отивам. Айде, обичам те. Ясно, те обичам. Смисъл на живота ми. Много съм набрала на Кейти. Как така пък се случва? Се случайно да е около Митко. Изобщо няма нищо случайно в нейното поведение. Ама няма да и се получи номера. Ти сега ли се прибираш? Да. Пак произлязо тази вечер. Беше ми така на гости. Ало, натисна вечеря? Да, но освен това знаеш по-друго по неща. Какво? Ще започвам работа в сервиза. Да, бе. Да. Не, това за мен е много пъти на новина, защото много давна исках, обаче понеже мислях, че ще го завършавам, не му предлагат много. Е, защото ще ти доставя удоволствие това, което да, но... харесва, що не? Това не решава проблема. Виж, психическият ти проблем, няма кой да го реши. То няма решение. И вече аз се примерих с това нещо, така че... Не бе, за парите, защото аз докато стигна до заплата, той без това в момента имам много разходи и само това остава. И тъпо ми е, че взех и от Зара пари, тя си ги е събирала, сега си ги взех. Добре, искаш ли ти услужа за малко? В смисъл няма никакъв проблем, знаеш. Добре, какъв е смисъла? Аз да взема пари от теб и да върна твоите пари на Зара и става един омагиосен кръг. Дали ще взема от теб или от нея същото? Добре, да е хубаво. Тогава имам друго предложение за теб. Трябва да пачкам нещо. Да. Днес имам една реклама. Искаш ли да дойдеш и да бъдеш асистент? Хем ще изкараш пари, хем ще ми помогнеш и ще е чиста съвестта. И хем ти си намираш повод да ми дадеш пари. Това не е повод, това си е работа. Ето ти кажеш, че трябва работа, ето аз ти го предлагам. Окей, обаче, по-спра там аз. Еми, какво ще строяваш, ще се караш, ще носиш стекове с вода. Ти това не го можеш, затова аз... Не бе, ще пропусна. Ще видя нещо. Ристофи ще раздам. Ще бъде наистина готино. В смисъл, ще има дрифтове с кола, ще има някакъв екшън. Даже доста дрифтове с някаква кола ще правим. О, ма тя, Галя, трябваше да започнем първо с дрифтовете. Аз покрай Лазар толкова се зарибих, че това ми става новия наркотик. Виждам пламъче в очите. Идвам. Идвам. Хем ще ги строявам. Ами, точно да, аз това ти казвам. Добре. Имаш 14 да... минути и 37 секунди да се обравиш. Отивам да се... Има вода, болера. Добре. Не, стой. Добре. Отивам. Така че добре ли си? Сърдит ли си нещо? Не съм сърдит, ама това днеска, което стана, не трябваше да става. Кое? С храненето. Мина всяка граница. Защо? Според тебе нормално ли? И Стефания ма видя,
си помисли глупости, побесня. Това е жената, която обичам, а ти под всяка форма, дори признавам умело и тънко, правиш някакви номерца, които никак не ми се нравят. Ама мисля, че бяхме говорили нещо. Ами не си имала, не ми ги обясняй. Не съм искала да става така. Щом тя го разбира по този начин, обещавам, че ще се поправя. Мисля, онзи път, като говорихме, разбрахме се, разбрах, ще си оправя поведението. Явно не е да достатъчно, трябва още повече. Дели ми покрив в тази къща. Обери се малко, какви са тия работи. Ти ако поне малко държиш на мене, ще гледаш да съм щастлив, както аз държа на тебе и гледам всичко да ти е окей. Да, приятел си, ми обещавам, че ще се поставя повече. Добре, защото приятелите им правят така. Не искам да ми се сърдиш. Имаш ли какво да ядеш? Не. И сега ще спрем да те взема. Кремвиршка искаш ли? Добре. Две или три, колко искаш? Една. Виждам, че малко се старая да се държи прилично, ама Стефи ги разбира нещата по съвсем друг начин. Ръцете движи хубаво, да се отпуснат мускулите. Последна биколка. Браво! Това беше за днес, Теодори мой. Бяхте почет от превъзходни, утре се видим. Чао! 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 Браво! Чао! Ало. Владислав? Да. Здравей, Силвана се обажда, майката на Миленита. Здравей. Но не те притеснявам, удобно ли е да поговорим? Да, разбира се. Да, всъщност се обаждам с една молба към теб. Много искам да се видим, ако намериш време днес. Аз се прибрах току-що в София, бях в провинцията. И понеже заминавам за Гърция с една приятелка, ако ти е удобно днес, по някое време да се срещнем. За какво? Ами, как ти кажа, срещата ни миналия път не мина много добре, сам знаеш. И Милините от тогава ми се сърди, не мога да се свържа с нея по никакъв начин. И молбата ми е да се видим, да поговорим, за да могнеш да си оправя отношенията с нея по някакъв начин. Виж, значи рано, че ми се обаждаш, но в смисъл това са ваши отношения, в които просто няма как да се бъркам аз. За да не стане, не искам да стане после така, че аз да се минувам за нещо и знаеш как се получава в такива ситуации. Разбирам те, но нека да се видим да поговорим. Става ли? Добре, кога и къде? Ами днес на обяд. Удобно ли ще ти бъде? Да. Супер. Тогава ще ти изпратя на SMS координацията на ресторанта, в който ще те чакам. Много ти благодаря, Боби. Добре. Чао, чао. Добре. Чао, чао. До скоро. До скоро. Това е много странно. Силвана иска услуга от мен. Може отиде век пъска да ми каже. Какво става, Боб? Останеш? Какво става? Сега говорих с майката на Милените ми е малко странно ми. Що? Какво странно е в това? Защото когато се запознахме, срещата мина страшно зле с нея. С две думи, че не съм бил мъз за нея. Трябва тя да има богат мъж, не знам си какво да я огажда, па не знам си какво да ги прости. Не такива работи. И сами е... Тя просто не знае с какви кинти разполагаш. Ами... това не е глупости. Там беше страшна драма. Ужас. И сега иска се видим, защото се скараха точно заради това нещо с Милените и сега тя ни говори въобще на заради мене и не моли я хоме да нещо измислиме, да се задобрат нещо, да ѝ помагам, някакви такива неща. Човек няма нищо странно, аре. Реално лепо може да се осъзнава, смисъл какво не може да размислила да се вика, ама. Не знам какво си чуеш. Ходи, тичай там, тъщата да ти се извини и това е. Моите ръкавици при тебе ли са? Ега е тук всяко са. Ще ми вземеш тренировката 12.30 по нещо. Ще я взема, бе, моля ти се. Айде, мърси. Що ме е такъв случай, а как? Ето ги ръкавиците тук, вземи. Да, бе, да. Какво е станало тук,
Реших ли с кой дрехи ще бъде? Добре. Бялата или черните? Бялата ми ще е по-добре, ще контестира. Не знам, преценете ли да ви знаеш ли? Бялата. Ако ме правим с размера, само ми кажи. Само да кажа, червеното да не е много ярко. В смисъл да не акцентираме толкова много. Супер. А Галя, да те питам, рекламата за какво беше точно? За гуми. Автомобилни. Добре. Супер. Добре. То хубаво господа, красота, ама взел друго място. Да, не може ли да малко? Да. Абе, не знам какво става, разбираш, аз съм такъв кръг. За пореден път се опитват да ми провалят деня днес с снимачния. Дубльорката, която трябва да направи дрифта, не може да дойде, обади се, че е болна. И сега? Ими сега не знам какво да направим. Аз чакам обаждане. До един час казаха, че ми звъннат. Примерно да пробваме нещо тук с някои от твоите момичета. Ако може да някой от тях да шофира. О, аз не мога. Не, не мога да карам, не мога да дрифтирам. Абсурд, в тази кола няма да се кача аз. Не, не. Виж, не мога да ви се измотя. По-скоро аз ще звъня аз на телефона. Всъщност за някой човек, който може да свърши работа. Да. Дай ми 50 писал да се хора. И ще измислим нещо. Окей, трябва да измислим нещо, да. Добре, ами аз звънкам. Спокойно. Не, не, абсурд, моите момичета да дрифтат. Те са моделки, а не рали състезателки. Вода някой иска? Аз не. Абе всъщност искам една водичка. Искам ли, не искам ли? Искам, дай ми, да. Това си дена топла ти знаеш. Няма значение. Дай ми направо така. Няма ало. Добре, ще знам. Абе, Иване, трябва да искате, питам дали случайно може да ми уредиш една каскадьорка за днес, трябва за дрифт с кола. Здравей. О, здравей, Боби. Радвам се, че прие поканата ми. Радвам се да те видя. Малко съм очуден, че точно ти ми се звъниш да се видим след всичко да се случи. Да, много иска да те видя и много съм ти благодарен наистина, че дойде. За мен означава много. Радвам се. Откъде ми намери номер? Номер е лесно. Да, влязах в интернет от сайта. Там боксовата зала потърсих и намерих номера. Да. Много хитро, да. Добре. Виж, не знам с какво мога да помогна, предположение, че Мините е достатъчно зрял и голям човек да взима сама решение, така че просто не вижда как ти помогна. Да, наистина е зряла, що ме избрала теб. Ще ти кажа, да разбирам, всъщност това, като комплимент или като обида? Сега ще разбереш. Значи извиках те тук първо да ти се извина за срещата ни миналия път, за държанието ми по-точно и ще ти кажа защо се държах така. Защото, Боби, не че не те харесах, не, че не те харесах за дъщеря ми, а точно обратното, харесахте за мен. И в момента, от момента, в който ти видях и реших, че това е мъжът за мен и просто не знаех какво повече да кажа и как по-скоро да се държа. И съжалявам за държанието си наистина. Виж. Но накрая реших, че трябва да ти споделя. Това е нормално. Даже не мога да мисля. Тази жена ме втреща още повече. Какво ли ме? Става въпрос за твоята дъщеря. Да, знам много добре. Това е абсурдно. Абсурдно. Което чувам в момента. Нелепо е най-малкото, което е. Може би така се струва, но мисля, че аз съм една зряла жена, Боби, и в сравнение с дъщеря ми мога да ти дам много повече от това, което очакваш от една жена. Това е несериозно, наистина. Смисъл. Виж, Боби, нали знаеш, когато човек се влюби, нищо не е от значение. Харесвам те и искам да бъда с теб. Силвана, смисъл, такъв достатъчно еродиран мъсъм да се направя, че не се е случило това нещо, не знам как да реагирам даже. Извиняй, това за мен е, май меко казвам. Ало, да, разбира се, кажи, кога е това? Хубаво, добре. Чао. Тръгваш ли? Тръгвам, да. Съжалявам. Това е супер несериозно, брат. Ще ви мислете пред теб някакво момиче да свършим работа. Супер много ме напряга. Добре, чакам да ми се обадите. Айде, действай. Здрасти. Асистентката на Галя, Стела се казва. Здравей, приятно ми. Колата е тука. Абе, искам да попитам, понеже... Чуваме. Нали някакъв проблем има? И, момент само. Чуваме се, добре. Изчакайте малко. Добре, изчакайте.
Да, и какво е заплащането на каскадьорите? Заплащането е много добро. Даже може и двойно да платиме. В смисъл, някой познат ли имаш, някой моли да препоръчаш да дойде да свърши работата, защото ми е супер важен деня. Трябва работата да се свърши, не може да дойде тази каскадьорка, която беше, трябваше да дойде. Някакъв проблем, разболява се. Изпускам в момента кинти, работата се прецаква. Моли да свързваме на някой. По принцип не познавам такива хора, но аз мога да свърша работата. Може да свърши работата? Да. Ти с това нещо занимава ли си се? Не, не съм каскадьорка, но мога да дрифтирам и с удоволствие ще го направя, така че... Кво става? Еми, добре. Кое е добре? Кво става? Намерихме някакво решение? Ми, решението да? Е, че Стела предложи да направи дрифта. Да. Моля? Чакай само една секундичка. Я звъничко. Ти откачи ли? Не. Защо не съм качал? Аз тазек да ми помагаш, не да ми правиш проблеми, моля те, смисъл, забрави, абсурд. Къде не ти прави проблеми? Аз ти помагам в момента. Не, няма... ми помагаш, няма как ти дори нямаш книжка, бе, човек, как ще стане? Няма да ви карам до магазина или до кат. Няма значение, не може, не давам. Значи, тъкмо да се накефа, си направя кефа, мама Гала не ми дава. Добре, виж сега, аз ще свърша та работа. Не, абе, разбери, бе, животът ми е хиляди пъти по-ценен от някаква тъпа реклама. Добре. Не става, не става, не искай, това е, няма да ти рискувам живот. Абсурд. Ще се пробвам да видиш. Не, няма да се пробваш изобщо. Да. Няма как да стане, аз мисля да го поеме в момента ангажимента, така че ще видим. В смисъл, аз също очаквам някакви обаждания, евентуално да свържа с някой друг каскадьор. И на мен ще ми върнат обаждане до един час. Еми, евентуално. Да, като си един час, може и сега да почнем. Не, няма да почнем сега. Добре, мама. Стига. Гледай я, бе. За да изкара пари, нашата е готова даже на каскадьорка да се прави. Ама това няма да стане. Здравей, Кети. Здравей. Какво правиш? Филм гледам. Сама ли си? Ако питаш за Митко, съм сама, да. Няма. Не, не питам за Митко. Всъщност, точно с тебе исках да говоря. Да и какво? Ми за нещо много важно. Еми, искам да ти се извиня. За поведението си наскоро. По никакъв начин не искам да... те ядосвам или да те дразня или нещо такова. Ако се чувстваш по този начин, искам да се извиня наистина. Ми да, поведението ти със сигурност показа, че точно това искаш. Ми, виж сега, то не е така, както си го мислиш. Аз не изпитвам нещо като пример, към Митко, нещо по-специфично, пример, нещо като гадже или нещо такова. В смисъл, аз нямам по-голям брат, а винаги съм искала. И няма как да се получи. И... мисъл, Митко е някакси... с него мога да се говори, чувствам се добре така, в него присъствие, мога да се лигавя с него и да правим някакви забавления заедно. Разбираш ли? Смисъл не е това, де си мислиш ти. Да. Не е по този начин. И другото, което е, нали знаеш, че баща ми не е тук в момента. И нямам и майка. И може би затова ми е трудно да завързвам женски приятелства. Общувам най-често с момчета. И затова... мисля, аз искам да сме приятелки двете. Не искам да ми се сърдиш. А искаш да кажеш, че ти е трудно да намериш път към мен, така ли? Да го разбера. Еми, може би по този начин, да. Го разбери. Окей, приемам ти извинението. Наистина? Да. Добре, ела. Явно, за да стана приятелка с Митко, първо трябва да стана приятелка с Стефания. Ще гледаш с мен филм? Ами не, аз съм се насочила към Наргиле бара. Така че те оставям. Добре. Мира. Приятен ден. Добре, мерси. Айде, чао. Чао, чао. Кейти ми сподели неща, които наистина ме докоснаха, но малко и нямам доверие. Имам чувство, че кори нещо, за да се докопа до Митко.
Боб, какво става? Я съм замък. Как мина срещата? Втрещен съм, брат. Що? Защото майка ми сваляше. Открито. Ти сигурно ли си това? Сигурно. Останеш как ме гледаш. Гадиш ми ръката. Пълно не се вярва. Върто, сега ще имаш две гаджета, майката и дъщерята ли? Брат, не мислиш наистина. Аз съм, меко казвам, втрещен, разбираш. И въобще не знам как допуснах да се попадна в такава скапана ситуация. Човек, толкова, не е нормално. Толкова звучи невероятно, ако някой друг ми го разказваше, нямаше да повярвам. Често ти казвам. Ти знаеш как ме гледаш тази жена? Гадиш им ръката и едва ли не ми викаше да зарежи мелените. Разбираш? То така излезе. Втрещен съм, брат. Не знам какво да направя въобще. Просто не знам какво да направя. Но за какво се втреща? Толкова неловко се почувствам, толкова нелепо се почувствам, че просто... Ей, ле, мани не ми се вярва, погледни. Какво бе? Продължава. Иска по-късно да се видим, ще ме трябва да ме чака в нейната стая. Ето адрес на хотел и номер на стаята ми, да. И какво сега ще ходиш ли? Бе, ти го, ти си как ще отида, бе, човек? Ах, хубаво, абсурд, не. Ще отида. А на милинита мислиш да ги кажеш? Не знам. Нали ако кажа, ти наш малък ще стане страшно. И смисъл, не знам какво ще бъде по-споследствията. И за нея, и за мен, и... Как ти кажеш? Тия като ми ги разказваш, нещо много ми е съмнителна цялата работа с тази жена. Така лъже, гледате гали по ръката, не знам, ще вземе някаква интрига да ти направи човек. По-добре и кажи на Миленита да не излезе, че ти едва ли не криеш и верно имаш нещо с майки. Ще вкара в някой филм. Такова нещо как се казва, брат? Нали имаш SMS-а? Поне ти да излезеш... Не ми се вярва, че на ти години се забърквам в такива глупости, направо не мога ми да събере главата. Не мога ми да събере Божидар главата в нещо. Не бе, то е адски странно. Аз ти казвам, ако беше друг, нямаше да повярвам. Но за да излезеш чист ти от цялата ситуация, според мен трябва да й кажеш, защото много ми намирисва, че ще те вкара в някаква ситуация и верно ще ти направи проблем. Бождар е прав, майка е абсолютно безкрупана. Щом си играе със собствената си държава по този начин, по телефона ми каже, че да са добри с Мелинита, а в ресторанта не стана въобще въпрос за това нещо. Мисля, че иска да ми е правил правилна някаква интрига. Мисля, че знам какво трябва да направя. Какво става, Галя? Да, какво се случва при теб? Нищо при мен, няма никакви простъти. Града? Всички са заети, има някакви продукти, сега снимат България. Няма ни свободен каскадьор. Същата работа и при мен, брат. Че един час ги чакам, звънкът, няма окой. Може ли толкова са несериозни? Аз направо не знам, провалиха ни деня. Ама ето нормално, смисъл отнеска за след малко как... Колеги, всичките, където спите там в буса, излизайте да прибираме. Няма да работим днес, повече няма да се снима. Ай! Е, как прибираме, верно ли? А за какво станах толкова рано? Еми, какво да направя, брат? Какво да ти кажа? Това е. Абе, кой е? Ужас! Ей! Абе, майко! Лене! Кой е в колата, бе? Кой кара? Това не е твой комич, тело. Не, това просто е пълен ужас. Ако сама не се убие, аз ще я убия. Дай пет. Супер беше, много ми хареса. Що ме гледаш така? Добре, аз просто нямам думи. Еми, аз като казвам и го правя. Ще го повторим ли пред камерата същото нещо? Разбира се. Браво, супер. Много яко. Добре. Направи го жестоко. Ето, виждаш, видя, нали така? Добре, обаче... Имам каска. Обаче ще я слушаш, ще я закопча, аз ще я закопчая. Добре. И ще те гледам някъде по-далеч, защото просто не мога пак да го преживея. Няма да те блъсна, спокойно. Колеги, продължаваме снимките. Ще снимаме рекламата. Айде, дай ми се откъде. Искаш ти да се повозя? Не, мерси.
изненада. Обещам ми нещо по-различно, обаче не очаквах от теб. Много е секси. И какво си има? Шампанско, ягоди, масаж. Защо чукаш? Нямаше ключ. Нарочно взех мини с мен, за да му майка малко се стресне. Знам, че очаква само мен, но да видим какво ще каже. Мама? Какво правиш тук? Еленита, здравей. Очаквах да дойдете малко по-късно. И затова съм да вторя. Чакай малко. Извинявам се. Ти защо идваме тук? Да не си се съюзил с майка ми? Нали искаш да ти доведа с добрите? Да. По телефона ми кажа, че да си извиниш. Името след момент, извини се. Добре, влезте, заповядайте. Не ми се обещава, се разбере като майка и дъщеря, ще изчакам тук в бунка. Влизим, Еленита. А сега ще вие, майки, какво ще ѝ кажа. Дали ще ѝ признае или пак ще ѝ изложи. Кога ще кажеш? Сега с автобуса ли искаш да си ходим? Или да поръчам такси или лимузина? Не знам какво ще поръчаш, обаче на мен пулс още ми е сигурно 200 и ще чая да откача от ужас заради тебе. Добре, голяма работа сега. Аз се забавлявах. Да, и аз. Страхотно. Ами да, какво? Малко да, адреналин и ти да изпиташ. Искам да кажа, че изпита повече дарени от тебе, със сигурност. Да, трябваше да те кача обаче. Мисля, че да ти дадат 2500, докато си правиш кефа за половин час, е просто перфект. Добре, радвай се за мен. Радвам се. Пари изкарах. Добре, а откъде и знаеш, че работи? От тук от там. В смисъл? Тук от там? Да не си има име и да е... Да. Лазар. Научи ме, ние ходим наляво надясно вечер, така е. Ходите ли да сте така вечерта? Да. Не, сериозно те питам. Да. Откъде го знам иначе? Добре, моля те, смисъл, внимавай, защо го правиш това нещо? Не, знаеш какво, смисъл, моля те, обещай ми, искам да ми обещаеш, че почне да правиш такива неща. Моля те. Не мога да ти обещая такова нещо, мамо. Значи ще те заключвам вечерта, ще прибирам всички ключове. Аз скачам през терасата. Ако искаш да почна да скачам през терасата, да застрашавам живота си още повече, нямаш проблеми. Не знам обаче, ако брат ти разбере, просто... А ти вземи му, снеси това. Зара, втори номер. Тя прави това, тя прави това. Не, тя изкарва пари. Не, виж сега, с него няма да се чувам. По-добре. Но... Ето, виж. Наистина, моля те, внимавай. Добре, бе, спокойно. Ай си хоп. Дрифта джиката ми, тя. Мамо, я стига. Знаеш ли, стави ме на мира. Не искам да те слушам, ще живее живота си както аз искам. Не както ти искаш. Хайде, тръгвай. Но моля те, не мина. Виж, този път си замълча. Това като прази гърба и защо ме чакаш в този вид тук. Но повярвай ми, следващия път, ако продължи и се бъркаш в живота, няма да бъда толкова дискретен. Исках да сваля Боби, да запиша на видео всичко, което се случва в тази стая и да го покажа на Миленита, за да разбере що за отрепка е. Много се надявах Милината да зареже Боби, но не успях. Явно Боби се оказа по-хитър, отколкото си мислех. Какво правиш, Пиле? Е, свърши храната ти. Ей! Миналия път колата се разбих тук, трябва да я преместим, честно ти казвам. Първо трябва да преместим, според мен трябва да купим нова скоро, че щупиш. Колко ми е било мъчно. Ти починали си? И на мене. Ми гледах разни филми и Кети дойде да поговори. Ей, да с Кети, бе. Искал да ми се извини. Била те чувствала като брат. По-голям брат, който винаги искала да има и така нататък. Ами аз ти казах, клетто, че аз се съжалявам, честно. Пак и аз се чувствам... Не, аз се съжалявам заради това, че е без майка, че сега остава и без баща, едва ли не и така нататък. Ами да, какво има? Не вярвам. Изобщо. Стига, не, много си... Значи, глъбяваш се. Не, по принцип, ако се окаже, че наистина те харесва по друг начин, идва и на мен ми говори, че едва ли не си като Штефи, по-голям брат. Стига, бе, сега не съм била на нейните години, сега едно и аз не съм харесвала някой батко. Хайде сега. Еми, то харесваш, ама днеска харесваш този батко, утре харесваш другия батко. А, да, обаче ние живеем заедно. Стига. И аз не мога да повярвам, чакай, че се събира в устата да го кажеш и нещо. Момичето, такива проблеми има. Митко,
Ми какво ми не така? Не заставай се срещу мен. Не, не заставам. Едно аз съм лудата. Не си луда, просто искам да ни обръщаш внимание. Дразни ме. И ти, ако и око мен, ако имаш някой, така ще се дразниш. О, чакай. Айде, после ще го дигаш това. Чакай. Чето е много рядко на мен ми звъни. А, кетито. Стига, дигаме на висок говорител, пускам да чуем. Ами, на висок говорител ще пуснеш. Ало? Ало? Митко? Да? Може да помоля за една услуга? Зависи какво е. Еми, аз съм тук в Наргиле бара и ме сега изляза, защото нас конецто ме притеснява. Може ли да ли да ме вземеш? И няма ли кой? Аз сега так му се пребрах тук да се видя с Тефито. Симона... Е, аз имаше някой, нямаше да ти звъня. Е, виж там Симона, Асен. Еми, няма ги. Отиди. Айде, моля те. Добре. Добре, айде. Айде, малко тръгвам. Айде. Абе, подозирам, че може да е някой от номерата на Кети, ама не се знае пък. Може наистина да има нужда от помощ. Не знам, Боби, как да, ще се наистина, то нас, коли там, който е наистина да я притеснява и да не е повод просто да прекара още време с теб насаме. Стига, дей, вглъбяваш се, вичай. Аз тук каква жена имам, ти с някакви малки момичета. Де е така? Айде, връщам се и знаеш. Айде, чакам те. Чакай ме. Че вече им чуш, че не мога да ти се нарадвам. Напоследък си си заед. То така по-сладко. То аз си. Искам ти кажа, след днескашния ден ще мога да спия цялата бутилка сама, да мога да се успокоя и евентуално да мога да заспа, за да мога да не си представя една картина след как те гледам и ти си зад вулана и просто върчиш като полудяла. Добре, умрях ли? Моля те, нека не споменаваме тази дума, наистина. Смисъл, въобще не ми е минала ясно през главата, ама грам. О, здравей. Мишо, съм изпуснала някакъв повод. Ами... Може би... Сега ще обясна. Нашата луда приятелка днес реши да ме побърка и да ми докара, не знам, някакъв нервен срив. Смисъл, една каскадьорка не дойде, нали, снимки на една реклама с ни коли и дрифтане. Mm-hmm. И нашата лута чака също малко, не може да се успокоя, разбираш ли, аз тях да благодея. Качи се на колата и почна да кара, с едно смисъл, цял живот да карала коли. Аз няма представя, че може да кара толкова добре. Само да на една гума я подкара, разбираш ли? Напред, назад, фърчи, пуша, кралата, смисъл, направо поудях. Пусих и задник като цяло, а какво мак е за теб? Защото си най-добрата, най-добрата е тук. Ти също. Ама. Паричките. Откъде? В смисъл, как ги намери толкова задни това, че... Изпасих задника. От рекламата? Да. Рекува си живота за едни 1000 лева ли? Не, забавлявах се за едни 1000 лева. Като цяло. Добре, стига, голяма работа. Като цяло трябва да пием, наистина. Имам нужда. Хайде, на здраве. Що така гледаш? Не съм ви казвала. Мога и това е. Аз като кажа, че нещо го мога, значи мога. Е, вече знам. На здраве. На здраве. Гледаш много подозрително. За нашата невероятна дристаджика. Въпреки, че косата ми се справи над 8 пъти днес, се радвам, че Стела беше щастлива, пък и си докара допълнителни парички. Ако не беше лазер, не, нямаше да мога да помогна обаче. Какво? Нищо. На здраве. Трябваше да се досетя. То Лазар няма да научи на нещо хубаво, а само как да се чупи главата. Важно е, че е жива и здрава. Какво стана? Нищо. Стефи заспава. Ще погледа малко телевизия да мога спи. Може ли аз да гледам с тебе? Може, ти няма да лягаш. Ми нещо не ми се спи. Хубава работа. Доста се прецакаха нещата. Тая вечер трябваше да е само за мен и Стефи. Но нищо, поне да не ми се кара сутринта. Мислиш ли, че Наско ще продължи да ме тормози? Не знам. Той е много странна пица това. Той по-скоро те харесва, ама той, нали знаеш едно време... Ти още ученичка, като съм била малка, някой момче, като те хареса, не идва да ти го покаже с мил жест, почва да те скуби, да те щипи. Така и той. Признак на лошо възпитание. Той не знае какво иска. Ами, надявам се да му остави. А, мерси ми за другото, че дойде. Да ме спасиш. Нали съм ти батко, какво да те правя? В нашата кошара блиш, няма да оставим, я. Ги сега. Не е проблем. Какво гледаме? Да, гледаме борба. Уху. Защото аз много обичам борба.
в село преди време, така и си, като имаме празник на селото и се борим по поляните. Много интересно. Но той тук е професионално. Нищо не разбирам от борба. Митко е много добър приятел. Искам и аз да бъда такава за него. Ще се постарая повече. Виждам, че няма чувства към мене, обаче наистина искам да бъдем приятели. Аз работя за една компания, която набира персонал за круизни кораби. Предполагам си, чувала, че там заплащане доста добро.